Съм почнал. Така, хора, част 2. Ето ги балоните. The Big Girl. Мини бой, мини гърл. Така, да видим мини гърл какво ще направи. Дай камерата. Аз съм операторка. Така, Не знам дали се вижда. не се дай. Абе, дай ма. Дай бе колко. IQ-то ми 600. Добре, трябва да го фърля някъде покаме там. Аре, хвърли. Оп. Добре, хора, това направи малко. Така. Още по-малко балон. Така. Къде снимаш пакета? Ама, дали ще вижда? Ей там. Да го вижда, се хвърли. Добре, стана. Ето. Аз ще хвърля едно балонче. Хора, да знаете, едни хора ни гледат. Едни хора ни гледат. Те си мислят, че ще ги оценя, но чакай, ще... Чакам да се приберат. Добре, те се прибраха се. Няма никой Хайде иска. да фърляме на воля. Къде? На там някъде. Там, къде хвърли и другите балони, някъде там. Добре. Много не се видя, ама да. Дай аз да хвърля едно балонче. Добре, колко ще хвърля ето този, аз ще снимам. Опа, колешки. Така, хора. Да, фърляй. Някъде. Аз ще го заснимам. Хубаво се чу. Така, ето. Аз ще фърляме това. Не, ще го с това накрая. Аре, ето е свето си нещото. Макис. The Big Girl. Може ли да ми станеш от балончето? Мачис! Така, хора, вижте го. Вижте го, колко сладичък този. Колко сладичък. Този ми е за късмет. Така, да го фърляме ето там. Ето там долу. Или ще накучиш как храна. Бомба, оклад. И аз съм. Добре. Този зеления, защото е доста огромен. Този мисля, не, да би гара, ще го фърлям, ти не мога да дигнеш. Опа, хора, коста. Отново. Така, хайде, фърляме балона. Satisfying. Нашия цунка балонче. За късмет. Гледайте ли? Мире. Аре, сега съм аз. Редуми се. Ето. Добре, аре, лилато балонче ще хвърля. Отново съм тук. Оператора. Дай. Че се чу. Така, Коко, дръж. Аз съм Мартин, той е Коко. Това съм се кръстил Марто 1061 очевидно. Така, Коко, хайде снимаме. Гледате ли? Ето там. Че нещо прасно, не се вижда. Че не е прасно. Я, сега съм аз и за тебе остават. Ти хвърли, значи, тези двата ги хвърлям аз и ти хвърляш да Big Girl. Добре, ама не наведнъж. Добре. Хайде. Satisfying. Давай, хвърли някъде балончето. Пил. Експлозия. Добре, сега фърляме този The Big Girl. Вижте го, хора. Той събира... Тега, тук е. Той събира почти цялото пространство. Така, хайде да хвърляме. Така, колко искам да снимаш ето там. Там в къщата. Добре. И сега това, което всички очаквахме. The Big Girl. Нашия цунка балончето. Бременна съм. Така. Нашия цунка балончето и го слага. Хора, гледайте ето там. Ето там в къщичката. Много не се вижда, сори, ама ние снимаме с телефон, защото не сме от моделите. Искам да снимаш така. Така, тук. Как се вижда? От тази страна. Чакайте, хора, идва човек. Ще му го фърлям. Хора, идва човек, ще му го фърлям. Не, ще го фърлям. Ще му го фърлям, хора. Хайде, снимай, бе. Така. Мартине. Хора, гледате ли? Хора, искам. Дай камерата. Не. Ще ми изпусне, ще я. Добре, няма. Давай, бе, идвай. А той стръгна.
Той Не, скръгна. хора, ще го няма го фърлям, ще го арестуват. Така. Добре, Коко. Снимай къщичката, бе. И там вътре. Не, знаете ли ко? Е така, хора, точно. Искам само да гледате точно тук. Ето трябва да снимам, дай. Аз ще снимам, бе, хвърля и тъпя балон. Или знаете ли ко? Там ще го фърлим. Тук нещо ще се усира. Абе, Марто, аре, бе, колко пъти трябва Трябва да пак там. Арва. Ето го балончето. Ето е Марто. Тук. Не го увеличавай, бе. Аре, хвърля. И там, гледайте. Чакай. Къде хвърляш? Добре. Така. 3, 2, 1. Леле, хора! Каква атомна бомба. Ай, да фърляме или гена. Не, бе, ще го се хвърля. Окей, хора, свърши парт 2. Аре, пътеки.